Кажете, момче. Да, господине, гледам в канала, няма много видеа. Съм доволен. Вие не можете да свикате нещо? Какво да направим? Не знам. Ими, е тази деветката, къде е на Сашко Велков. Е, тази не сме свили. Как я направите така? Добре. Добре, айде ще я чуем после. Айде. Bye.